Все още се изясняват причините за тежкия инцидент край полски тръмбеж. Катастрофата стана на изхода на града, а по информация на полицията, румънският автомобил е навлязал с висока скорост в насрещното платно и е последвал челен удар. Повече от 4 часа движението на автомобилите в района беше пренасочвано по обходни маршрути, докато траеше огледът на мястото на инцидента. Според пътни полицаи, на този прав пътен участък стават поредица от катастрофи поради превишена скорост и неправилна маневра за изпреварване, а дъждът е създал предпоставки за хлъзгав терен. Само през 2017 в страната са станали над 6000 катастрофи, а загиналите в тях са 678 души. Освен шофирането в нетрезво състояние, най-честата предпоставка за пътно-транспортните произшествия са хлъзгавата пътна настилка и намалената видимост. За това от МВР съветват шофьорите да бъдат внимателни, особено при зимни условия.